става мои млади паралани. Часът е 6 почти и аз конвертирам клип за JTV. Щото трябва. Навън е жега. И тук е жега. Направо е солидна жегичка, да се вика. И съда си човек какво да правя, просто тук ми е някакво топло и смотано. Сега ще конвертирам този клип и ще чета книга малко. И вечера от 8 до 10 ще правим лайв стрим на JTV. Защото не сме правили лайв стрим от доста време. И да, сега конвертирам Kingdoms of Amalur. Имаме звука как е. Здравейте, мой Ване Палан, аз съм Доги и това е третия епизод. Звука не ми харесва. Трябва да бъде усилен. Волум up. Моето walkthrough на... Какво казах? Третия епизод ли е това? Здравейте, мой Ване Палан, аз съм Доги и това е третия епизод. Трети. Добре. Сега трябва да сложа... JTV интрото. Гледай сега. Много е смотано. Мога да... Така, JTV интрото. Логото дойде. И да го довърша. Трябваше да се сторя вратата. Така. Интро. Аутро. И сега ще сложиме логото. Add to Picture in Picture Video. Окей. И сега това го фащаме и го смалявам. Мятаме го в този край. Opacity му даме на 55. И сега другата долу работа да го фани, да го разгъна, да го направя на целия клип. Тежка работа е. Не, че е тежка работа. Просто някой ме мързи да я правя. Добре, Produce Share. Custom Settings. Името на клипчето е Amalur 3. И седи и се обработва. Да. И седи се обработва. И аз ще се чуя с вас по-късно днеска. Добре, котката ми пак се е скрила някъде. Сериозно ли? Бати котката. Няма такава странна котка, загледам се. Къде си, котко? Мет. Добре, не знам къде си. Добре, значи котката би трябвало да е ето я. Маца, излезе да маци. Чакай сега да видим опции. Не мога да... сега ще... Ето е котката. Котко! Коти. Фанах и опашката. Мяу. Мац. Коти. И да. Моята котка седи скрита в някакъв шкаф с деда. Хладно. Добър вечер, мои парлани, аз съм Доги. Днес беше доста приятен ден, защото главно си почивах. Освен това си беше жегичка, но пък не чак толкова солидна жегичка, имаш някакви облаци, беше така балансирано и според мен единственото по-така добро нещо, което се случи е, че
излезе един човек, член от JTV, го заменихме с двама и че правихме лайв стрим на JTV от 8 до 10 вечерта. И тия, които са гледали лайв стрима, мога да напишат много коментарче долу в полето за коментари. И да, като цяло това е всичко за днес, мои млади падони. Ще се чуем утре за последния влог за този месец. Тогава нека си от с вас. Винаги.